Филмът е съчетан с интересни спомени от миналото на нашия град и при създаването на разходка на първия дарител на нашето училище, а именно Христо Николаевич Хината. Едни от най-интересните спомени за началото на нашето училище прочетох спомените на доктор Бозвелиев, чието звучен език провокира у мен желанието да изоставя строгия исторически тон и да ви въведа в първата сграда на училището ни, като ви запозная с прочутия тогава даскал Тачо Манга. Доктор Бозвелиев набързо ни изкачва по няколкото дървени стълби, чрез които се влизало в голямата класна стая, наречена дивана. Там даскала седял върху дървена катедра, приличаща по-скоро на съндък, и затвърждавал знанията на учениците с двуметрова пръчка. Ученическият фолклор от онова време твърди, че даскал Тачо обичал да си попушва лула по време на час и за да го избавят от вредния му навик с дълбока грижа за неговото здраве, обучаемите веднъж вместо с тютюн натъпкали лулата му с барут. Резултатът бил отнесена дясна вежда и ляв мустак на даскала. Всичко това нямало да се случи, ако през 1836 година през града ни не минал някой си архистарки и бей и виждайки църквата Света Богородица, попитал: "Църквата ви е великолепна, а къде ви е училището?" Ако се доверим на книгата "Княжество България", издадена през 1895 година, един от първенците на града, Христо Николаевич Хината, отговорил: "Бендена Алана, от мен го вземете." Христо Николаевич подплатил своите думи с парично дарение от 2500 рубет. Не безинтересен е и факта, споделен от Васил Априлов в неговите съчинения "Денница на новобългарското образование", че към дарението на Хината с пари и дървен материал се включил и тогавашния турски аянин на града Мехмед Караферлията. Споменавам това, защото това не било често срещано явление в онази епоха. Но кой всъщност е Христо Николаевич? Доктор Стамболски твърди, че семейството на Хината винаги е имало традиции да се подпомагат бедни, да се дават помощи, а неговата племеница баба Дуда неведнъж крие в къщата на вуйчо си български понтовници. Първият учител, назначен да обучава, се казва отец Аверки, ни го описва така: "Христо Николаевич беше висок, сух човек, с дълга шия и никога не жалеш средства за науката." Споменатият вече Васил Априлов ни оставя спомен за една много ерудирана за времето си личност. Богат търговец с кантори в Лайпциг и Одеса, патриот по душа, прави 2 дарения за строеж на училище в тогавашната кълпакчийска махала. Скицата за строеж на училището била направена от самият Неофит Рилски. Тук за първи път в града ни се поставя традицията за честване празника на Кирил и Методий. По случай това, в двора на училището била осветена икона на двамата братя, изпратена лично от Васил Априлов. Тази икона стояла на стената в учителската стая чак до събарянето на училището през 1907 година. Други сведения твърдят, че първият човек на кълпакчийската махала, Чорбаджи Груило, заповядал, ако свещеник заправи да отслужи 11 май, да му бъде постригана брадата. В училището за първи път се употребяват географски карти, учат чужди езици, френски, руски, гръцки и турски. Чете се и се превежда антична литература. Въвеждат се часове по счетоводство и се тъкнат търговски тефтери. В училището се ражда културния живот на Казанлък, като се дава начало на театър и музей. Въвеждат се символите на съвременното образование, дежурния ученик и звънеца и правилото в час да не се стои с шапка. Работило се с такъв замах, че турските власти забранили часовете по физическо възпитание, защото обучението в тях много приличало на военно обучение. По спомени на Христо Стамболски, за първи път ученик от това училище се осмелява да чете сутрешната задължителна молитва не на гръцки, а на български език. През 1852 година даскал Манол Стателов въвежда годишни награди за висок успех след края на годишните изпити.
изрязва от жълта теникия медали, с които окичва отличниците. За съжаление, мюдюри на Хасан бей ги забранил под предлог, че само султана може да раздава награди. Данните за образа на хината и на първото училище в Казанлък са оскъдни, но се надявам с този филм и тези обобщени спомени да ни дадат малко по-ясна представа за тях.